Книгата "Важният си ти" на Ясен Григоров е резултат от работата му през последните няколко години в полето на асемиотичната писменост. Повече ще ни разкаже самия той. Здравейте! Здравейте! Ето я книгата. Да. Да започнем с това какво е асемиотична писменост. Асемиотична писменост, честно казано, аз въвеждам тази дума в български език в момента. Това е писменост, която не съдържа значението, което всяка една друга писменост не би могла носи с себе си. Защото писмеността през азбуката и през желанието ни да се разбираме е един договор, обществен, социален и, да кажем, през артистичния поглед на... Аз не съм единствения, разбира се, в това поле. През един артистичен експеримент поглед се търси все едно корена на писмеността като човешки акт. Това е оставянето на следа. То започва, може би, още с отпечатъка на онази ръка в пещерите Ласко във Франция и с опита човешкото същество да каже, че присъства някъде и има история, която го вълнува. Така че през един чисто творчески акт аз направих тази книга като резултат наистина от едни, може би, 4 или 5 години, тъй като съм академично школуван художник, мога да рисувам, така да се каже. А в тази книга правя обратното. Оставям се само да усещам и съм в един експеримент на имитация на писменост, която става вечна като послание. Защото книгата, когато се разгърне, изглежда като стихосбирка. И всеки ден, всяка страница носи нова емоция или различна емоция и подканям хората към една игра, която е важна, как чувстват всяка една дума. Тъй като ние говорим малко автоматично, когато езика ни е даденост и сме свикнали с него, не внимаваме за всяка една дума. А когато го разпадна до тези знаци, които могат и да се нарекат драсканици, детински дори в някакви ситуации, обръщам внимание на това как всяка дума би могла да се роди в нашата чувствителност на първо място и после в логиката на ума и подреждането на смисъла. Сега, тъй като тук съвсем случайно отворих точно на нещо, което ми изглежда като драсканици. Това, разбираш, може да е препратка към ония бележки, които Емили Дикинсън оставя като имитация на писменост, а може би е нещо друго. Сега, нали знаете, че когато казвате, че всеки сам трябва да тълкува, трябва да сте абсолютно наясно с това, че всеки тълкува по твърде различен начин. Точно на това искам да обърна внимание. Сега първо, както поставихте въпроса, без да знам, аз съм чета, но някои неща не достигат до мен. Напреднах сам за 2-3 години, правя все още едно ателие за възрастни, което се казва "Усещане за думи". И постепенно през опита ми да напредвам в това поле на асемиотичната писменост, открих, че тя стартира някъде с Емили Дикинсън, вероятно и преди това. Но тя оставя наистина едно пълно чекмедже, което може само спекулативно и горво да си представяме защо го е правила. Може би имала моменти, в които е липсвало вдъхновение, не е успявала да намери точните думи и се е забавлявала да имитира буквално писане на поезия с едни такива елипсовидни драсканици, както дете прави. Нямам против да ме сложите в този поток, защото аз нямам тази претенция, че съм уникален автор, който създава нещо в момента невиждано. А за мен е чест да се усетя като част от едно поле творческо един път и да откривам съмишленици назад във времето и да виждам, че също като тях съм се вдъхновявал от това. Това е цялата група на дадаистите също. Те имат прекрасна за 300-та годишнина от създаването на това движение. Всички водещи дадаисти правят една книга, която се казва "Думи без смисъл" и са поезии, които са нарисувани в различни абстрактни стилове. Изключително съм вдъхновен от творчеството на Сай Туомли, който е един от водещите представители на абстрактния експресионизъм в Щатите, който е бил по време на войната дешифрирал кодове.
т.е. много вътре в кода и в този социален договор обществен, до това да стигне до пълен разпад на формата и дори Роланд Барт, един френски семиотик, мисля, че се казва, нарича неговата работа буржуазна ленност. Тоест толкова ръката му е свободна, че може да си позволи тази буржуазна ленност, която означава отстъп от оценката. Това е много важно, според мен, защото ние често сме движени от оценката. Да бъдем разбрани, да бъдем харесани и забравяме себе си. Един провокативен въпрос. Разбира се. Асемиотична писменост ли е трибуквието, което виждаме оставено по улиците на София? Асемиотична писменост ли е когато отидеш в Колизеума и напишеш Вени и види скрипси, примерно, дори на латински? Тази движеща сила да оставиш нещо след себе си, но тъй като не се сещаш нищо друго, освен това, което виждаме най-често, асемиотична писменост ли? Не е асемиотична, защото носи смисъл, разбира се, но вие казахте за следата, която искаме да оставяме след себе си. Има едно изречение, което е много важно за мен, да бъда светлина сам за себе си. Книгата горе-долу това носи като заглавие. Важния си ти. Нека да усетим къде е нашата важност. Има две възможности, най-общо казано. Всички, тук аз малко гледах и предишните гости какво говориха, разбира се. Милко Лазаров спомена за доброто, което трябва да продължава. Имаме възможност да сме в светлината или в тъмнината. Нали? Това е една такава дуалистична основа. По какво се познава, че сме в мрака? По това, че не сме градивни, по това, че гледаме с зло и разрушително на най-общо казано различни от нас. По какво се познава, че сме в светлината? По вътрешното усещане, че имаме стойност. И тази книга, нека да я посветя и аз да кажа нещо за вчерашното събитие, което и мен ме накара да се чувствам изключително зле. Бяхме с приятелката ми там и не можахме да влезем с билети в театъра. Става дума за постановката на Джон Малкович. Посвещавам тази книга на всички, които бяха там. Не на тези, които искаха да влязат, а тези, които попречиха да влезем. И им пожелавам да усетят личната си важност. Едва ли ще стигнат до книгата, но нека да мислят за светлината в тях. Много мрак имаше вчера там. Да бъдем на страната на светлината. Това е чудесна реплика, с която можем да завършим днешното предаване. Ясен Григоров, важният си ти. Благодаря за това гостуване. Аз благодаря.